Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Започва България в 60 минути. Ето какво ще видите в предаването днес, 30 ноември. Първият сняг в страната. Как товарни камиони и коли се движат през прохода Шипка. Започва зимната акция на пакет с грижа. Как можем да помогнем? Ресторантьори готвят топъл обяд за медиците в Кюстендилската болница. И ето къде отиваме в днешния снежен за повечето райони на страната ден. Прохода Шипка, Велико Търново, Русе, Варна, Кюстендил, Пловдив, Мелник, село Дълбоки. Сега ще ги видите и нашите репортери от Шипка. Предава Деси Петкова. Вижте какъв сняг вали само там. От Варна предава Силвия Русенова, Ралица Маринова от Русе. Доста добре изглеждат атмосферните условия в Русе. В Варна не е ясно, защото очевидно Силвето е на закрито, но на Деси не и се завиждам. Много се радвам да ви видя. Започваме. И веднага към Деси Петкова. Дайте да я видим. Преди малко я видяхме. Деси, здравей! Здравейте. Снежно около теб виждаме. Здравейте! Да, тук е много снежно. Преди малко започна на връх Шипка обилен снеговалеж. Температурата е около минус 5 градуса. Снежната покривка тук вече е около 15 сантиметра. А прохода Шипка, да кажа, че е почистен и опесъчен. Той се почиства от две страни, северна и южна. А сега до мен е управителят на фирмата, която чисти прохода от южна страна, от връх Шипка до град Шипка. Каква е обстановката на прохода Шипка? Заваля силен сняг. Да, така е. Близо 12 часа продължава снегът, като последния час интензитета му се увеличи много, многократно. Също така в равнината част, в населените места от село Дунавци, Шейново и град Шипка, вятъра е с пориви на буря. Призовавам водачи да бъдат много внимателни, изключително предпазливи и много съобразителни в супер тежките условия, които са в момента. Там има снегонавявания и опасност за шофьорите, така ли да ви разбирам? Точно така. Вятър е много силен, може би над 120 км са поривите. Видимостта е сведена почти до нула. Получава се облюдяване на пътя, което ние постоянно го обработваме, но след нас все едно нищо не сме направили. Така че още веднъж призовавам водачите да са изключително внимателни, пазливи. Днес тук на прохода работиха 6 от вашите машини. Успяха ли да се справят? Точно така. 6 машини работят вече 12 часа. В момента сме дислоцирали още 4, които да се включат в помощ. Както виждате, че интензитета е много сериозен. Така може би ще продължи цяло наш. Определено ще се справим. Имате ли необходимите инертни материали за почистване, опесъчаване? Да, подготвени сме. Имаме за складени необходимите количества за зимния сезон. Техниката е на лице. Дай Боже, да е по-мека зимата. От какво най-много се опасявате? Най-много се опасяваме от вятъра. Той е най-големият ни враг. Определено той създава най-големите проблеми в зимата. Той прави снегонавяванията, огромните преспи и просто водачите трябва да са много внимателни. Опасявате ли се от паднали дървета? Доколкото си спомня, миналата година заради именно такива паднали дървета с часове се наложи прохода да бъде затворен. Възможно е, когато е мокър снега, в случая температурата е доста под нулата, така че до такава степен няма как да натиже снега на масива, но нищо не се знае. Но на този етап няма такава възможност. Как трябва да тръгват шофьорите на път, особено когато минават през този опасен проход с много завой? Първо и най-важното е с заеден резервуар гориво на Макс по възможност, с зимни гуми и себе си, разбира се, е хубаво да имат и хранителни продукти, всичко става, тръгват на път и още веднъж да повторя, изключително внимателни и предпазливи. Трябва да обърне внимание господин Иванов и на пътят от Шипка за връх Бузлуджа. Там през зимата, въпреки че той е забранен за движение, стават много инциденти. Много младежи тръгват по този път, за да дрифтят и остават там. Така е. Всяка година
младежите обичат да се забавляват. Нищо лошо в това. Лошото е, че след като закъсат, занят на 112 и ние тръгваме да ги вадим. Затова моят апел е по възможност да не го правят. Аз много ви благодаря за този разговор и да кажа на нашите зрители, пътят, прохода Шипка, пътното платно е почистено, опесъчено, а паметникът на свободата, който е тук зад нас, остава затворен през зимния сезон. Деси, благодаря ти за това пряко включване и за информацията полезната, която даде за шофьорите, на които им предстои да минават през прохода Шипка. Факт, не е приятно и е опасно за шофиране там. Факт е обаче, че ти завиждам също така за тази зимна снежна приказка, в която си в момента. Искрено предпочитам да съм с гумени ботуши и да газя сняг до колене, отколкото да съм с високите токчета. Още веднъж, Деси, благодаря. Ирусо усъмна заснежен тази сутрин и цял ден валя. 4 тежкотоварни камиона закъсаха сутринта край село Писанец и съответно затрудниха за известно време автомобилното движение. Ралица Маринова предава на живо за ситуацията в областта. Рали, здравей, при теб е доста по-спокойно, виждаме. Здравей, Мариана. Наистина е така. Буквално преди болени минути спря да вали сняг. Валя цял ден, но не успя да натрупа, защото снегът е мокър. Иначе 25 машини се грижат за почистването на територията на област Русе. 90 души пък ръчно почистват местата около спирките на градския транспорт. Повече за актуалната ситуация тук в Русе и региона. Сега ще научим от заместник областния управител Валентин Колев. Господин Колев, кажете ни, в момента има ли затворени пътни участъци? Първо искам да честя на всички жители на област Русе. Първият сняг. Надявам се тази белота ще внесе малко по-бодро настроение в така тежките за всичките ни дни. Установката по пътищата на Русенска област към момента е спокойна. Всички пътища са проходими при зимни условия. Така както казахте преди секунди, през целия ден от ранна утрин по пътищата бяха около повече от 25 машини на снегопочистващата фирма и на областно пътно управление, а само за община Русе още 25 машини осигуряваха пътищата в града и околните населени места. Има ли сигнали за бедстващи хора някъде? Не. Към момента няма постъпвали такива сигнали, пък и установката не предполага да има чак такива тежки условия, които да предизвикат такива ситуации. Тази сутрин две от русенските села, Табачка и Червено, съмнаха без ток, тъй като е мокър, снегът създава с така електроразпределителната мрежа проблеми. И вече решен ли е там проблемът? Има ли други населени места с подобни проблеми? Да, това мога да кажа, че от всичките 8 общини, в 5 от общините денят протече безпроблемно. В 3 от населените места, от 3 от общините, имаше леки проблеми. Едното беше това, което споменахте. В Табачка и Черен имаше частично нарушение на електроснабдяването в тези две населени места, което беше отстранено още в обедните часове. А иначе по пътищата в района на моста на Писанец имаше два румънски тира, които поради това, че са се движили с гуми, които не са за този сезон, предизвикаха задръстване там. И проблем имаше в района на Ценово Обретени, където пак два тира бяха създали затруднения в движението, но всички те са вече отстранени и изцяло движението по републиканската общинската пътна мрежа в област Русе е възстановено и за движение през зимни условия. А каква е ситуацията на Дунав мост? Разчиствано ли е там? Нормално ли се движат автомобилите, тежкотоварните камиони? Да, Дунав мост е един важен възел, защото там преминава огромен трафик. През този сезон, през тази година, по-скоро този зимен сезон, румънската страна има задължението да извършва почистване. Румънските колеги са създали необходимата организация, положиха необходимите усилия и движението през Дунав мост и пункта е съвсем нормално. Очаква се през нощта температурите да паднат под нулата, т.е. да се получат заледявания. Предвидено ли е машините да обесъчават, за да не се стигне до инциденти утре сутрин? Да, всичката техника, която е налична, ще работи толкова, колкото е необходимо и по начина, по който е необходим, за да се преодолеят климатичните условия и се надявам, че няма да има затруднения в движението. Все пак призовавам всички водачи на моторни превозни средства да се движат така с максимална бдителност, да отчитат условията, в които се движат и че условията са такива, че могат да възникнат ситуации непредвидени.
Благодаря ви за този разговор. Мариана, това е актуалната ситуация в Русе и ние призоваваме всички шофьори да се съобразяват с зимната обстановка и да направят така, че да се движат те сигурно, както и всички участници в движението. Благодаря ти за този разумен и уместен съвет, Рали. Още снежна картина от Велико Търново. Там също валя обилно. Мирела Дончева ще ни информира сега за ситуацията. Мирела, здравей! Ето, че и при теб вали. Здравейте, колеги! Да, през целия ден днес на територията на Велико Търново вали обилен снеговалеж. Около 10 см са натрупали до момента. Добрата новина е обаче, че всички пътища на територията на областта са проходими и при зимни условия. Отворен за движение и прохода Хаим-Боаз, като и там към момента движението се осъществява нормално, но от пътна полиция апелират водачите да излизат на пътя подготвени за зимни условия. До каква степен е в готовност община Велико Търново? Сега ще ни каже заместник кмета на общината, професор Георги Камарашев. Ние се намираме на базата, където са всички снегорини, където се съхраняват инертните материали, пясъка, лугата. Здравейте, професоре! Здравейте! Каква е готовността на община Велико Търново? Колко машини влизат в борбата с снега? Велико Търновска община е готова за зимния период. В момента само в окръжния град, в областния град, работят 21 машини, от които преобладават снегорините и машините за разпръсване на пясък на луга. Ние сме подготвени на склад, поддържаме около 1000 тона пясък и 1000 тона сол, което за една по-лека зима е, да речем, половината, която изразходваме. За една по-тежка зима, да речем, че е една трета, така че нямаме никакъв проблем. Освен това, в града за почистване на тротуари и по-тесни улици е привлечено нашето общинско предприятие Зелени системи, което с по-лека техника почистват тротуари и по-тесни улици. Но искам да апелирам гражданите и различни магазини, търговски обекти. Те имат своята отговорност да почистват тротуарите пред своите обекти и пред етажните собствености, т.е. пред блоковете. Кои са най-трудно достъпните места за почистване? Тук имаме много високи улици, квартал Варуша. Как се справяте там? Наистина Велико Търново е особен град, тъй като той има доста тесни улици и стръмни. Проблеми са квартал Варуша, да речем около сухата чешма, там винаги е имало голям проблем. Също и картала, който е доста нависоко и там винаги натрупва и навява повече сняг. Има много паркирани коли по улиците, които също създават проблем. Така че апелирам гражданите по възможност да ги изтеглят от пътните артерии, когато ги почистваме с по-тежката техника. Как стои въпроса с общинската пътна мрежа, междуселищните връзки и градския транспорт? Населените места имат сключени договори, дали с почистващи фирми и други, дали с представители, които обработват земни масиви, дали с кооперации. Така се е решен въпрос с почистването по малките населени места. Докато междуселищната мрежа е възложена на пътни строежи, фирмата там нямаме никакъв проблем с поддръжката. Много, много важен въпрос възникна в последните седмици. Той е свързан с това, че тази година всички общини, вие не правите изключение, имахте непредвидени разходи, свързани с ограничаването на заразата от коронавирус. Ще стигнат ли парите за снегопочистването? Въпреки, че наистина имахше непредвидени разходи и по-точно приходи, които бяхме предвидени, реално не ги получихме. Ние сме заделили достатъчно средства. Мисля, че ще посрещнем и тази зима без да имаме сериозни проблеми. Да бъдат спокойни жителите на община Велико Търново. Малко преди да ви оставим, искам да ви запозная с един човек, който от 4 години кара снегорин. И преди началото на това пряко включване, апела неговия и на колегите му, наистина беше хората да бъдат малко по-отговорни, внимателни, да внимават къде паркират колите си. Точно. Да си прибират колите, да паркират хубаво, защото не мога минем с снегопочистваща техника. Какви са най-честите трудности, които са създадени? Или почти на платното, няма как да се минем с греблата, да изчистим улиците. А хората така съобразяват ли се, когато преминавате вие с снегорините? Не. Почистват ли пред домовете? Не, по принцип не. Никой не се съобразява с нас. Вие по колко часа изкарвате дежурство, когато падне такъв обилен снеговалеж? Между 12 и 14, зависи.
Не е лека и вашата работа, затова да ви пожелаем лека нощ, спорно дежурство. Това е от Велико Търново, колеги. Както чухте, община Велико Търново е в пълна готовност за посрещане предизвикателствата на зимата и към този момент всички пътища на територията на общината са отворени за движение при зимни условия. Благодаря ти, Мирела. Такава успокояваща подобна успокояваща информация дойде от всички точки от страната, които включихме наши репортери на живо сега. Още за снежната обстановка в страната, разбира се, подробно очаквайте и в емисиите по света и у нас, но се спирам на това, което каза шофьора на Снегорина. Нека мислим и за другите. Нека се заобразяваме един с друг. Това е въпрос на цивилизованост. Изберете дали да бъдете цивилизовани. Но така или иначе, да ни е честит първия сняг. Ето какво още ще видите до края на предаването. Старият конак в Мелник от години тъне в разруха. Сградата е паметник на културата. Има ли шанс да бъде възстановена? Как славата на един майстор-музикант от село Дълбоки стигна до Япония? Празнично настроение от Велико Търново отварят коледния базар там. А пък във Варна отварят детска градина и детска ясла за деца на работещи в здравните заведения. За удобство те са в района с най-много болници във Варна. Силвия Русенова предава на живо сега оттам. С нея областния управител и председател на кризисния щаб Стоян Пасев. Здравей, Силви, отново. Здравейте! Ние всъщност се намираме в сградата на областна администрация. И само да кажа, тъй като до сега говорихте за обстановката в някои области на страната, само да кажем, че във Варна не вали сняг, но духа силен вятър. Единствено сняг има във Вълчи дол и Суворово, но обстановката не е тежка. Нищо ново, значи. За сега е спокойна. Относно... Нищо ново. Нищо Варна ново. Обикновено да. Не вали сняг и духа. Обикновено във Варна сняг не се задържа. Да. Добре ден, но си имате море пък. И така за детската градина. Да, и за яслата искам да кажа, че така ще заработят от сряда. В момента върви процедурата по подаване на заявления от родителите на тези деца. Родителите всъщност са медиците в Варна. Тези заявления са качени и на сайта на община Варна. Сега в аванс ще ви дадем малко информация за тези градини. Господин Пасев, кажете ни за мястото, къде точно се намират градината и детската ясла. Говорим, добър ден първо на всички. Говорим за детска градина Петър Берон и ясла Приказен свят. И двете са в непосредствена близост до локацията е така избрана, че да е близо до болниците и да е удобно за всички. Искам да кажа, че подробна информация може да се вземе изцяло от сайта на община Варна, дирекция младежки дейности и образование, но предлагат се две форми на обучение. Едната е целодневна и полудневна, като родителите трябва предварително да заявят естествено коя форма на обучение. Добрата новина е, че могат да се оставят в специално детската градина и деца до 9 години, т.е. до 4 клас. И ако все пак имат обучение онлайн и родителите осигурят електронно устройство, т.е. могат да учат в състояние на ОРЕС, тази модерна дума, в електронна среда. Така че надявам се да свърши работа тези яслената група и детската градина. Ще се опитаме тази седмица да научим и още подробности за организацията в детската градина и яслата и дали ще има възможност все пак персонала да поеме, ако се наложи, и нощни смени. Има ли и в други градове в областта, в които ще работят такива детски градини и ясла? Не, тъй като само на територията на Варна са повечето болници. Да, в община Провадия има действително са разкрито COVID отделение, но общината не е заявила искане за настаняване на детски градини и в яслени групи. Другата болница е в Девня, която все още не е заработила. Искам на всички твърдо обещаваме в сряда да тръгне и да заработи най-накрая COVID отделението в болницата в Девня. Знаете, че там имаше доста проблеми. Болницата почти беше фалирала с доста задължения. Благодаря и на дарителите на заводите в община Девня, че успяха да
закупят и така необходимия кугел за изследванията. Надявам се искрено в сряда да заработи и тази болница. Ние също се надяваме на това. Каква е COVID-обстановката във Варна? Има ли легла, има ли достатъчно легла за прием на болни от COVID-19? Действителност към този момент е много трудно да се каже колко са свободните легла и дали има. Последната справка буквално от преди час имаше около 8 свободни легла, но при тази динамика се запълва доста бързо. Естествено и се изписват много от заболелите. Така че надявам се тези мерки, които се взеха, да дадат своя резултат, но надявам се към края на седмицата, т.е. следващите 4-5 дена ще бъдат критични на територията на областта, тъй като в момента влизат в болница тези, които са заболели от преди 10 дена и са влошили състоянието си. Т.е. тези 5 дена се надявам искрено да стигнат леглата. Благодаря много на община Варна. Тук е момента да се включим и с ДКЦ-та. Активно се включиха в прегледите. Специално от събота и неделя едното ДКЦ около 100 човека са минавали на ден за прегледи, от които грубо казвам половината като процентно съдържание са с положителни антигенни тестове и последващи PCR положителни. И може би процент, пак ще кажа, от 100 човека 10 са за болнично лечение. Тоест тези болници вършат работата точно като диагностични центрове. Идеята беше да разтваряме изцяло координационния център от тези именно прегледи. А кой ще финансира тези COVID-зони, защото вече ДКЦ-тата изнемогват? Разбираме, че се правят много антигенни тестове, също и рентгенови снимки, които все пак трябва някой да ги плаща. Така е, за момента община Варна изцяло е поема издръжката на тези ДКЦ-та до нова година. Както знаете, подписа си анекса в София с здравна каса, но пък нашите ДКЦ-та отвориха само за по 4 часа, така че в момента обсъждаме вариантите как и кое ДКЦ може да се включи с пълен работен ден, за да се включим и в финансирането, естествено през здравна каса. На този етап община Варна и благодарим изцяло на кмета Портних, че прави всичко. И само нека да кажем, петимата лекари, които бяха в много-много тежко състояние миналата седмица, как са? По-добре с подобрение, но пък имаме нови 5 заболели, така че бройката се увеличи на 60 от към медицински екип и то доста бързо за няколко дни. Надявам се всички да го изкарат леко и да се върнат на работа. Благодаря ви много за тази информация. Както разбирате, ето има и нови болни лекари. Се надяваме, още веднъж казвам, че през тази седмица ще дадем още подробна информация за детската градина и за детската ясла, които ще работят за деца на медици. Силви, благодаря ти за това включване от Варна. Наистина сериозна подкрепа, логистична подкрепа за медиците, за медицинския персонал във Варна е този ход. И сега още един такъв пример. Ресторантьори и хотелиери от Кюстендил се обединиха в обща кауза, за да подкрепят медиците, които работят на първа линия в борбата с COVID в тяхната пък местната болница. Всеки ден те ще им доставят топъл обяд. Ирина Николова сега предава на живо от Кюстендил. Здравей, Ирина! Здравейте, аз се намирам точно така в едно от заведенията, които се е включило в инициативата и в което ще се приготвя топъл обяд всеки ден за медиците, които работят в болницата. Това не е първата инициатива, която подема Сдружението на ресторантьорите и хотелиерите. През пролета те са дарили екипировка от първа необходимост за безопасността на медиците в болницата. В момента колко обаче са се включили в тази кампания за готвенето, ще разберем от Станислав Георгиев, който е председател на Сдружението. Здравейте! Колко са до момента заведенията, които ще готвите за медиците, така че да могат те да получават наистина топла и вкусна храна? Здравейте! 7 обекта, т.е. 10 обекта, които сме се разпределили за цялата седмица, по един или по 2 обекта на ден. По принцип те бяха много повече, бяха около 15 обектите, но поради затварянето ни в петък намаляха, защото останаха да работят само 7 обекта. Тоест само обектите, които в момента в града работят на доставка, те ще доставят и храната на медиците? Точно така. Другите ще се включат с до инициативи. Колечката принцип е собственик на фитнес. Тя се включи с инициативата да доставя храната до болницата. Ще се дадат през една седмица различни обекти. А другите колеги, които са затворени и не работят поради заповедта на здравния министър, те се включат с парични средства. Силвия Велкова, вие днес реално сте направили първата доставка.
Вашата помощ е повече логистична на центровете, като вашия, примерно, спортните центрове и на другите, които членувате в сдружението? В нашето сдружение членуват атракциони, членуват къщи за гости, не само ресторанти, много хотели, които нямат в момента възможност да им работят ресторантите, но като цяло всички колеги от сдружението са много единни и сплотени в идеята да помогнем, кой с каквото може. Колко порции доставихте днес? Днес аз и един колега от сдружението занесохме първите 30 порции. Това са медиците на първа линия, хора, които работят в двете спешни отделения, в двете COVID отделения, в спешен център и в рентген. Нашата информация е, че те не могат да напускат работните си места в 8-часов работен ден, на такъв режим са на работа, че не могат да се преобличат, и затова съвсем спонтанно ние прегърнахме инициативата на БХР да помогнем с топъл обяд, за да можем на тези хора да им помогнем и да облегчим ежедневието ни, макар и малко. Всички колеги от сдружението са достатъчно инициативни, мотивирани и отговорни. Просто ние сме първите, които поемаме щафетата. Аз се надявам да всички останали хора, дори и такива, които не са членове на сдружението, да се присъединят към нас. Има нужда от помощ всякаква. Ние в момента предлагаме храна, защото това умеем. Друг ще предложи нещо друго, примерно чершави, ако са необходими. Текстилната промишленост. Просто идеята е важна да се запалим и да започнем да го правим. В момента спортните съоръжения, атракционни, всякакви фитнеси и всички зали за спорт са затворени. Ние нямаме какво да правим. Ние нямаме ресторанти, не можем да готвим и да продаваме храна за доставки, но можем да помогнем. Който няма възможност да се включи физически, както аз го правя, може да помогне със средства, за да облегчим самите ресторантьори, защото тези продукти, всъщност, които използват, това са продукти, които те имат налични. В момента нашия оператор показа купите, в които се доставят храните. Те са напълно стерилни, всичко се приготвя в безопасна среда и за медиците, и за хората, които реално поръчват, нали, на този етап. Естествено, от всяка една кухня работи в такава среда, която има разрешение от агенция по храни и всичко останало. Мога да ви споделя за менюто аз повече, защото съм аз от един от хората, които измислихме това меню. Какво получават? Менюто включва на всеки ден различни видове, от понеделник до неделя различен вид месо. Принципно днес беше пилешко, утре е кайма, други ден е свинско, има телешко, има риба, има всичко. И не само едно ядене, а то включва основно ядене с салата, основно ядене с десерт или основно ядене с супа. Всеки ден е различно. И общо взето това е по менюто. Храна ще получават медиците и събота и неделя, нали така? Не е само до петък. Ще получават събота и неделя, даже Силвия, защото моята колежка, тя се свържа с господин Величков, директора на болницата. Имахме даже предложение с старшата сестра, днес го обсъждила, дали на тех ще е по-добре един път да им караме на ден или два пъти. И до какво решение сте стигнали? Обхващате ли всички смени, които работят в момента в болницата медиците, така че да няма медик, който да не получи топъл обяд? То вече е въпрос на логистика и на възможност, защото и от медиците има много болни. Всеки ден към 9-9.30 ще получаваме обратна информация какво трябва да занесем, колко хора са на работа. И вече в движение ще се види. Първи ден беше, днес закарахме веднъж, имаме готовност да караме храната два пъти на ден, ако е необходимо и ако те преценят. Просто изцяло се съобразяваме с възможността на самите медици. Благодаря ви много за това участие. Надявам се повече хора да се включат в инициативата и в повече градове да се предаде тази добра кампания и да се стартира, така че наистина да бъдат подпомогнати медиците, които в момента наистина са в изключително тежко положение, а пък и повече фирми, както вие казахте, и от текстилната промишленост, да подпомогнат кой с каквото може персонала на болниците. Искам да подчертая само, кажете, че 10-15, до сега 10-15 града се включиха в тази инициатива под шапката на БХР. Първи, които го направиха това беше нещо, беше Велико Търново, там тръгна и почна по
Надяваме се това добро да се предава и да се продължава. Да. Мариана, това е от факт. Ирина, благодаря ти за това пряко включване. И ние проследихме началото, точно началото на тази инициатива от Велико Търново. Дано наистина да има повече хора, които да са съпричастни и да помогнат. Но аз искам да се концентрирам повече върху самия факт, че има такива хора и те не са малко. Едно, че това е огромна и логистична, и материална, и морална подкрепа за лекарите, които работят без почивка и без дъх. Друго, това ни дава огромна надежда и вяра в човешката емпатия, в съчувствието и в готовността да помогнем, да си помогнем един на друг в такава тежка ситуация, което е невероятен знак. Сега отиваме в най-младия пловдивски район Тракия. Там за втори път тази година заработи хранителната банка. Инициативата е под надслов пакет с грижа и е насочена към подпомагане на семейства, изпаднали в затруднение в резултат на COVID-кризата. Как можем да помогнем ние, всеки един от нас? Николай Решинов предава на живо сега. Ники, здравей! Здравейте, колеги! Изключително важна е помощта за лекарите. Слава Богу, хора от цяла България, както показваме и ние в България в 60 минути, правят редица инициативи и отделят от времето и енергията си, за да помагат. Но изключително важно е да се помага и на многото хора, които са останали без работа или пък са под карантина, нямат близки, които да се грижат за тях. Затова е тази инициатива, както каза и ти, Мариана, за втори път тази година от рамките на началото на пандемията на Пловдивския район Тракия. Пакет с грижа. До кого стигат тези пакети? Въпрос към кмета на района, господин Костадин Димитров. Здравейте! Здравейте! Хранителната банка, която стартирахме още в първия етап от пандемията, беше много полезна за жителите на район Тракия. Успяхме да бъдем междуното звено между бизнеса и хората в нужда, между хората, които се опитваха да дарят и тези, които имаха нужда да получат. И мога да кажа, че е задоволително това, че много повече бяха тези, които се опитаха да помогнат. В началото на пандемията успяхме да обгрижим много семейства, които така бяха в затруднено положение, и се радвам, че и сега имаме възможност да продължим с тази наша инициатива. Изключително похвално е. Повече са тези, които са готови да помогнат, отколкото тези, които се нуждаят от помощ. Дай Боже, това да важи не само за Пловдивския район Тракия, за цялата страна. Господин Димитров, вие сте домакин, но аз ще ви поканя сега да влезем тук в този импровизиран склад, в който се събират хранителните продукти и пакети, които ще стигнат до най-нуждаещите се. Нека да кажем на нашите зрители, на фирмите, които ни гледат, всъщност от какви помощи и продукти имате нужда, какво събирате, и само в пакети, или пък може хората и финансови средства да дават? Това, което се случи в първия етап на нашата инициатива, бе, че много бизнесмени, примерно бизнесмен, който продава плодове, ни достави цял бус с портокали, с домати, с зеленчуци. По някой път се е случвало хранителна компания да достави колбаси, и друга, която се занимава с млечни продукти, да достави млечни продукти. Иначе ние пазаруваме всяка седмица. Първата вече инициатива от втория етап е на лице. 20 семейства успяхме да нахраним предната седмица, така че тази седмица ще го повторим още веднъж. Трябва да кажем на нашите зрители, които ни гледат и които имат нужда от подкрепа, макар че предполагам, че вие всъщност добре познавате нуждаещите се от района и следите, че освен тези хранителни продукти, в деня на акцията, която е определена за всеки адрес или за няколко адреса, се закупуват и така наречените малотрайни продукти, меса, пилета, колбаси, за да могат те да имат трайност. Нали така? Точно така. Ние пазаруваме преди акцията тези, които са малотрайни, но пък е много важно да кажем, че и тези, които искат да дарят, все още могат да заявят тяхното желание в социалната мрежа, където ние сме много активни. Пакет с грижа е инициативата и наистина много отклик, ще се радваме още повече да дойдат. Господин Димитров, каква картинка, така образно казано, заварвате сега от началото на пандемията, когато отивате до адресите и виждате хората огрижени, притеснени, сигурно много често и болни? Вижте, интересно е, че много от тези, които са загубили работа, някак си изпитват неудобство от това и алармират малко хора, малко семейства. Призивът ми към тях е, ние се опитваме да помогнем, нека да ни сигнализира за това.
Добре, приемете моите адмирации и похвала за това, което правите, защото наистина в този тежък и труден момент е важно ние да бъдем хора, да бъдем общество и здравите, тези, които имаме работа, да помагаме на тези, които се нуждаят. Ще си позволя да ви дам, уважаеми зрители от Пловдив, а пък и не само един мобилен телефон тук на кметството в Тракия. Когато пазарувате, винаги може да купите една леща, един фасул, няколко консерви в повече и да ги донесете тук, защото общинските служители се ангажират те да стигнат наистина до нуждаещи се. 0885-886-630 е телефона на инициативата на кметството в Тракия. Мариана, към теб. Ники, благодаря ти. Ще оставим този телефон на Фейсбук страницата на предаването България в 60 минути. А то продължава, но след малко. Ето ни обратно в студиото. България в 60 минути показва старите ценни сгради, паметници на културата, които тънат в разруха и търси начини те да бъдат възстановени, ремонтирани и да оцелеят. Такава сграда е старият конак в Мелник, която от години се руши. Сградата е паметник на културата, но в момента не се използва. Хората в градчето се притесняват, че ще се разруши, а от общината в Сандански имат идея да я ремонтират. Повече ще ни разкаже Десислава Малинова. На практика Мелник е град-музей, който има десетки сгради и културни забележителности, които си струва да бъдат видяни и разгледани. Конакът е именно такава сграда, емблематична сграда, която обаче към момента не може да бъде разгледана и не може да бъде видяна. Защо, ще ни каже господин Ковачев. Здравейте! Добър ден! Конака действително е една забележителна сграда в град Мелник, която се намира и на много подходящо място, за да може да привлича туристи, но за съжаление към момента не е в състояние да го прави. Самата сграда е построена в средата на 19 век и изпълнява функциите на конак. Впоследствие, след освобождението на този край, започва да изпълнява функции, свързани с администрирането на освободената територия, като 20-те години, 30-те години става училище. 2012 година е изготвен един идеен проект за нейната реставрация. През настоящата 2020 година община Сандански финансира довършването на този идеен проект и превръщането му в работен технически проект. Към настоящия момент документацията се намира в НИНКАНА за съгласуване, тъй като е недвижима културна ценност конака и трябва да се съгласува с НИНКАНА и Министерство на културата. Надявам се, че до 1-2 месеца ще е готово всичко и ще се кандидатства по някаква програма за финансиране. Тоест, напълно реално е следващата година тази сграда да бъде отремонтирана. Според вас колко средства ще са необходими? И средствата все още ги изчисляваме, но общо всичко с оборудване и ремонтни работи би трябвало да е някъде около 2,5 милиона лева. А смятате ли, че тази сграда ще може, а като бъде ремонтирана, отремонтирана, да носи приходи? Знаем, че Мелник е един от посещаваните градове. По принцип, всяко нещо, което се управлява и стопанисва правилно, би могло да носи приходи. Не виждам никаква причина конака като музей да не носи приходи. Каква е вашата прогноза? Оптимист ли сте, че може да се получи живот и здраве 2021, тази сграда да бъде отремонтирана и да може да се посещава? Повече съм реалист, отколкото оптимист, но пак имам надежда, че ще се случат нещата, тъй като когато правиш нещо хубаво и правилно, се намира и начин да се направи това нещо. Благодаря ви. И ние също сме оптимисти и се надяваме, че до година, живот и здраве, всички живи и здрави, когато идваме и посещаваме Мелник, ще можем да разгледаме освен останалите сгради и конака, като една чисто национална голяма значимост.
Да се надяваме, че така ще стане. Отправяме се сега към село Дълбоки, където се намира една работилничка за народни инструменти. Там майсторят 5 вида народни инструменти. Какво е необходимо, за да може от едно парче дърво да излезе хармоничен звук? Ще разберем сега от колегите Румяна Стефанова и Румен Колев. Аз като го направя, ще го опитвам. Йордан Василев е, може би, единственият майстор на 5 народни инструменти в България. От едно парче дърво изпод ръцете му излизат кавали, гайди, гадулки, тъпани и тамбури. Интерес към инструментите му има не само от България. Тъпани съм правил много и кавали за Испания. Имам гадулка в Япония. Там откриха музей на всички инструменти от целия свят. И има моя гадулка там. Започнал да изработва инструменти от много млад. Поръчах си кавал при Байслави, камено бургашко, най-добрия майстор. И го гледам един човек обикновен. И прави такива хубави гайди, такива хубави кавали. И аз го гледам, викам, бе, това нещо, като че ли аз си мога да го правя. И запанах да си правя един струк. Баща ми вика, абе, той не е за всеки работа, не се занимава с тази работа. По-малко, по-малко, ще бих малко материал, ама то не може иначе. И така, по-малко, по-малко, първо започнал да прави кавали, после гайди, а след това и гадулки. Ходях при Бай Петко деня в Габрово, най-добрия майстор беше на гадулки. И от него хванах този занаят. Той накрая ми даде и една машина, която купаеше гадулките за по-лесно. За да бъде направен един инструмент, най-важен е материала. Събира дървета от цяла България. Дори започнал да внася материали от чужбина, най-вече абанос, но се оказвало, че българският материал е най-качествен. Всеки инструмент трябва да си има различни нишки, трябва да не може да свири от всяко дърво. Например, се оказа, че кавалите от дрян и гайдите най-хубо свират от дрян. Гадулки сега от черница, орех, също стават много хубави гадулки. Освен хубавия материал за добър инструмент, трябват и други неща. Майстора трябва да има ухо, деца каза, да чува добре тона и да е добър музикант. А любов трябва ли? Любов. Разбира се, най-вече. Показва ни и част от процеса по изработването на една гадулка. И почна отвътре да я поизгледа малко. И после отвън, ще я слайфвам, ключови, отгоре капак, трябва да бъде от смърч и с идеални пори. Такива ситни, абсолютно ситни порички. Може да ви покажа един тук. Груб. Само степени. Ето тия пори трябва да са на милиметър, както тук. Ситни. Па Йордан се радва много, че малки деца имат интерес да свирят на народни инструменти. Няма обаче кандидати да изучат занаята му. Дадох един кавал на едно малко момченце и така лека-лека извади тон и ще свири, лечи се, че свири. Гайдички приях на едно млади, малки момчета, сега са първи курс в котел. Никой не се интересува за изработка на музикалните инструменти. Йордан Василев е бил повече от 10 години учител в музикалното училище в Котел. Бил е и първия учител на виртуоза на кавала Теодосий Спасов. Първата година обаче, че и втората малко, изобщо не поимаше този човек. Нещо какво стана, обаче дойде баща му, кого сплаши нещо и то. И тръгна отведнъж. Отведнъж тръгна и стана голямата работа. Йордан Василев обича най-много да свири на кавал. Казва, че това е любимият му инструмент и винаги, когато може, свири. Да си жив и здрав, майсторе, и да има на кого да предадеш чудния си занаят.
А сега отново към Велико Търново. Но не за снега там или за снегопочистващата техника, а заради доброто настроение. Там откриват традиционния коледен базар. А Зорница Илиева ще ни предаде сега тази празнична атмосфера. Зори, здравей! Като по поръчка заваля сняг в Търново, точно в деня, в който откриват тази коледна приказна картина. Абсолютна Андерсенова приказка, Мариана, страхотно е настроението. Това е изключително важно тази година, аз така си мисля. Защото наистина много от нас са много притеснени, други са болни. Хората имат много тревоги и според мен два пъти повече трябва да се държим за коледното настроение, което е дар само през месец декември. Това е нашия коледен пазар. Той е по австрийски тертип, свети и грее както всяка година и слава на Бога и тази година той е открит тържествено. Имаме коледна поща, писмата вече са напълнили два чувала децата с писма, въпреки че пощата е открит тържествено в петък. Сега ще ви срещна с един от организаторите, Нелина Царова, която е от отдел култура в общината. Здравейте! Здравейте. Кажете ни за мерките, безопасно ли да се ходи на коледния базар и какво ще се случва тази година? Абсолютно безопасно е посещението на коледния базар. Базара беше инспектиран в събота от РЗИ. Нямаме никакви нарушения, напротив, имаме похвала, че спазваме всички противоепидемични мерки. Създадена е организация за еднопосочно движение. Самия терен, разбира се, го позволява, доста е удобно. Предоставени са дезинфектанти, следи се да се носят маски, така че всички са добре дошли на коледния базар. Да не се тревожат хората, безопасно е. Абсолютно безопасно е, каним ги да дойдат, защото действително Коледа е най-светлия, най-уютния, най-хубавия празник от цялата година, както вали и сняг в момента, наистина е една приказка. Вярно, тревогите са много, но нека когато гледаме статистиката, да гледаме и най-долния ред. Реда, в който са изписани оздравелите хора. Наистина, чакайте сега да видим пощата. Децата се вълнуват много. Аз съм събрала тук малко деца, Мариана, покани ги да останат, които дойдоха, написали са си писма. Сега ще ги пуснат наживо в пощата. Но първо ще ви срещна с джуджетата. Здравейте, джуджета! Здравейте! Здравейте! Има ли мерки, които децата нещо трябва важно да им кажете за пост? Първото нещо, което трябва да спазват е да носят маска. И ръчичките винаги да са дезинфекцирани. Затова има тук машини поставени, за да можете да се дезинфекцирате. А това е пощата, която е за вас. Надявам се, че сте си написали всичките писма с пожеланията, с вашите желания, за да ги сбъднем. До 21 декември ще очакваме вашите писма тук. И най-важното нещо, пишете си точните адреси, за да може да пратим подаръците. И да върнем отговор, разбира се. Кажи ми, джудженце, най-смешното писмо, което си прочел. Най-смешното, дядо Коледа вече получи няколко. Най-смешното е, че детето беше пожелало и освен играчките, каза, че ще очаква дядо Коледа с бисквитки, с кисело мляко, с прясно мляко, но най-веселото, че каза, че ще има и суджук и, разбира се, греено вино. Доста весели неща има и се случват, но най-хубавото нещо, което мога да кажа на всички ви, че освен всички материални подаръци, децата искат и здраве за семействата си. Аз искам сега, докато четем, здравей, как се казваш? Казвам се Танайо. Сега ще прочетем твоето писмо, но първо искам и да ги показвам писмата, защото всяко дете много се старае. Това е много важна работа, Мариана. Да напишеш на дядо писмо, дядо Коледа писмо е много отговорно, нали така? Да. Но предлагам през това време оператора през прозорчето на пощата на тази къщичка да покаже, че и на масата има още много повече писма или джуджето да отвори. Хайде сега с теб да четем. Здравей, тято Коледа. Тази година се случиха много неща. Аз, мама и тати бяхме болни от COVID, но не само ние и нашите близки, приятели и роднини. Искам да пожелая на всички хора и близки да са усмихнати, весели, щастливи и да си спътнат мечтите. В тези времена най-важното е, според мен, усмивката, здравето и веселите моменти. И така ще преборим болестта, този вирус. Благодаря ти и следва един много голям списък с твоите желания. Сега искам да ви покажа също, че тук са и другите деца, които са си написали писма.
кучето, което също има своите пожелания, което е написано от неговия стопанин. Но аз искам да ви покажа и едно детенце с дядо си доведено тук. Здравей, как се казваш? Криско. А написа ли си писмото? Да. Къде? Дай да го видим. Това. О, това е писмо до дядо Коледа. Моля те да го отвориш, докато го нагласим. Хайде да прочетем твоето писмо. Здравей, дядо Коледа. Миналите години много ме разочарова, защото исках куче, аз не го получава. Но това лято моите родители ми купиха куче. Лора, и знаеш, че тя иска подаръци. И то доста, защото има играчка дядо Коледа и само я разнася из къщата ни. Затова, дядо Коледа, ако можеш да не ме разочароваш тази година. Забравих да ти кажа, че имам и котка Малин. Първо Лора, кучето ми, иска гребенче, вкусни лакомства, още един пловер и коледна рокличка. А иска ново пловерче и още много играчки. Малин, котката ми, ще иска 5 вида лакомства и гребенче. А аз ще искам голяма свещ, ключодържател и пак от The Sims. Дядо Коледа, благодаря ти, дълго ти е писмото. И животните много ги обгрижваш, гледам. Криско, може ли да видя твоето писмо и да го покажем? Така, мили дядо Коледа, казвам се Криско и тази година си моето братче Жоро, бяхме много послушни. Аз се научих да пиша и чета. Научих и всички столици в Европа. Заедно с моя батко. Научил си всички столици. Верно ли? Да. Да те изпитам. Да чуя дядо Коледа. Коя е столицата на Англия? Лондон. Лондон на Холандия? Амстердам. Русия? Москва. Верно. Я да видим дядо ти да те изпита. Криси? Да. Дядо, на Литва столицата коя е? Вилнюс. А на Латвия? Рига. На Швеция? На Швеция, Стокхолм. А на Швейцария? Берн. Риско, дете мое, ти наистина много си се постарал. Дядо Коледа просто е очарован. Европа я знаем и вече, сега минаваме на Азия. Мариана, имаме ли още време да ви покажа още едно-две писма? Просто не мога да спра. Още малко, Зори. Е, да, страхотно. Давай, защото са очарователни и трогателни. Още малко минавам зад гърба на този дядо, за да покажа. Грети, здравей, къде е твоето писъмце? О, това е много красиво писмо. Какво си пожелаваш? Пожелавам си за Коледа Барби лодка и кукла Елза. А я кака ти? Аз не бях решила точно какво искам, затова помолих дядо Коледа той да ми избере подаръка. О, предизвикателство! А ти? Аз съм голям фен на Хари Потър, затова си поръчах книгите на Хари Потър. И Жоро? По принцип, аз много обичам да строя лего и като порасна мечтая да стана архитект, защото много обичам да рисувам и да смятам. Затова тази година аз си пожелах голямо лего. Ти си по-сериозната част, аз обаче съм втрещена от уменията на Криско. Искам да попитам дядо му, кажете ми, що за феномен е вашето внуче? Само ли се научи това? Всички столици ли знаем? Всички столици на Европа, сега минаваме на Азия, на Африка. Охо, на добър час! Умни деца, хубави деца, добро настроение. Това е Мариана от Велико Търново. Коледното настроение е в ход. Бъдете живи и здрави! Зори, гледам го Криско и си мисля, явно родителите му и бабите му и дядовците му отделят доста време. Пожелавам си това за Коледа, да имаме повече време за най-близките си и за дечицата си. Милите и на тях им се налага да свикват с целият този хаос, в който живеем и всичко непредвидено. Но ти благодаря, Зори, за това чудно, хубаво празнично настроение, което е и чудесен финал на предаването. Приятна вечер и хубава седмица!